И всички, които ме гледате, здравейте от Акота, аз съм Знака и в това видео по реквест на няколко човека от вас, които всъщност ме накараха да кажа кои манги съм чел, но аз реших, че е добра идея да направя видео кои манги притежавам, защото аз реално почти не чета манги, които не съм си ги купил и в интернет почти не чета манга. Та не са кой знае колко. Между другото, приятелката ми стои там и пази сянка, защото пропуска светлина. Има прозореца и там да. Може да я видите. Той е горнището. Да. Та да започваме, мисля започна с големите парчета, защото... Защо не? Всъщност ще ги почна поред на... когато съм си ги купил. Та, първото парче... Майко, как го изтрясках. Първото парче, това е Omnibus манга, т.е. всички томове в едно. Това е мангата Another. И всъщност от доста близко ще ви я показвам, но не разполагам с много място. Тук сега ще им дали ще може да се фокусира. Да. Светлината е много лоша, тук тъй, че точно взето това е манга за... Всъщност дори забравих за какво беше. Беше някаква психологическа. За това момиче, главен герой, и ставаха някакви убийства, помня. Бяха отишли на някакъв лагер, май. Абе, не помня. Всъщност тук отзад трябва да пише. Както бях тръгнал да казвам, мангата се разправя за едно момче, мисля, че което се мести в ново училище, както пише отзад, и се опитвам същевременно да се го спомня. И се запозна. Забелязваш това момиче, което се държеше много странно. И после започват да се случват убийства и започват да... В смисъл, самата манга постепенно води до убиеца, което е логично, защото, нали. Абе, интересна манга. Мисля, че това е най-скъпата манга, която съм скупвал някога. Вижте колко пари израсех за нея. Ти беше първата. Не ви я препоръчвам. В смисъл, ти са прекалено много пари за нещо, което аз лично го прочетах много бързо. Защото има доста картинки, които... доста страници, които са само картинки. Няма за четене, както и да е. Продължаваме с втората манга, която съм прочел до средата. И мога да кажа, че това е една от най-добрите манги, които съм чел. Това е Vinland Saga, която се разказва за викинги. И ако случайно сте гледали сериала Викинги, ще ви хареса изключително много. Отгръщам на произволни страници, за да видите. Много готина манга. Твърди корица, дебела. И мисля, че парите бяха... Излиза ви към 20 няколко лева български пари. Мисъл, ако в България зададат такова нещо, струва повече, защото е с твърда корица. А това е буквално се струва парите. Историята е мега готина. Така, няма ви спомням тая манга, ако се случва, защото може някой да я чете. Ако между другото четете някои от тия манги, може да кажете. Сега, започвам с отделните томове. Започвам с Норагами, том 1. Тая манга реших да се я купя и така. Не съм гледал анимето. Просто я видях, беше намалена. И викам, що да не се я купя. И се я купих. Тук може да спрете на пауза и да видите за какво се разправя. Общо взето този пич е бог, който се търси някой, който да го наеме, защото е някакъв голям мизерник и му трябват пари. И по $1 взема. Или там колкото му оставиш. Не доларче, йената всъщност, извиняйте. Добре, че е приятелката да ми подкаже. Да, отново рандом страници. Така. Всъщност чайте да ги оставя тук, че ми пречат. Сега, интересното, което е, сигурно виждате, че имам Норагами том 2 два пъти. Да видим, това ли беше първия? Момент. Един от тия двата, мисля, че той беше. Този си го поръчах. И по принцип пристигат между една и две седмици.
Ако някой го интересува от кой сайт ги поръчвам, в смисъл доставката е безплатна, тъй че ви излизат на същата цена, от която ще ги купите по принцип. Не плащате доставка, което е за много изгодно. Това нещо се го поръчах. Това е втория том от мангата на Оригами. Това нещо го поръчах и мина една седмица, минаха 2 седмици, не дойде, при което аз писах на сайта, защото така съветват, ако не дойде до посоченото време да се свържете с тях. Писах им, при което те ми казаха, няма проблем, ще ви спратим нова бройка. И това нещо дойде за 4 дни. И на следващия ден, след като пристигна това, което го бях поръчал преди това. И казах много пъти това в това изречение. Няма значение. То накратко имам 2 тома от втория том на Оригами. Готино. За жалост, втория том не ми хареса толкова, че да си купя трети. Общо взето, не знам, може би има фенове на анимето, трябва да го погледна. Идват всъщност с такива готини разделители. От различни сайти са поръчвани тя манги, обаче от сайтите, от които поръчвам, няма доставка, тъй че, както казах, ако някой ме интересува, ще му кажа. Това ви е познато сигурно. Знаете, че съм голям фен на Нанацу но Тайзай или на The Seven Deadly Sins, 7-те смъртни гряха. Много готино томче. Общо взето се го взех само за да го имам като колекционерско, т.е. първи том. Нямам намерение да купувам всички, защото е много голяма поредицата. Или ще я правят голяма до тук, само има около 17-18 тома, ако не са лъжа излезли. И ще ми дойде доста скъпичко. Не мога да си го позволя финансово. Не вадя милиони от YouTube все още. Струва $10. Към 17-18 лева, по-малко, не знам, както и да е. Тогава беше по-ефтино, сега ще е по-скъпо, защото курса на долара се вдигна, няма значение. Но интересна манга, това ми е любимата сцена тук. Препоръчвам, може да я четете от интернет, ако някой случайно не знае, спрете тук на пауза, вижте. И сега идва ред на мангата ми, която е на български. Death Note. Както знаете, студио Artline издават манга. Между другото, ако искате манга, купете си някои от тяхните манги на български, за да ги подкрепите и да може да издават още манга, защото те буквално издават така. Мисля, че нямат голяма печалба, защото това нещо не е много популярно в България. Та може да ги подкрепите, като се закупите някои от мангите. Издават освен Death Note, Naruto и One Piece, ако не се лъжа. Ще почвате други, но не знам кога. Това е Death Note, първи том. Книжките отдолу под тая корица са черни. Размера, сигурно се чуете защо е по-малък. Вижте сравнение с американска манга. Вижте колко е голяма българската. Тоест не знам дали може да видите дори, защото не мога да го справя както трябва. Това е защото българската манга е правена по размера оригиналния от Япония. И в Япония също ги правят с такива обложки. Докато виждате, че американските манги, които ги превеждат на английски в Америка, в щатите, са като книга и нямат такава обложка. Като на мен лично ми харесват повече тя с обложките, не знам защо, по-готино е. Death Note, първият том на български, много добре преведена. Струва се, т.е. това нещо, като почнете да го четете, ще навлезете много в историята. Мисля, че дори е по-добро от анимето. Не съм сигурен. Края е различен със сигурност, че може да прочетете мангата. Втори том. Няма да ви показвам пак да махам облеклото и така нататък. Втори том на мангата. Трети магот на курица кефма. С рюк. Отворихме на някакво рандом сърце. Тук виждате има между различните глави как се използва тетрадката на смъртта и така нататък. Четвърти том на Death Note с заглавие Любов. То няма да фокусира телефона ми. Любов, е така. И пети том, който съм купил, но все още не съм прочел, защото не ми остава време. Това заглавие е бяла страница. Той също има мега готина курица и ми харесва, че облеклото е жълто.
Както казах, от Art One са запазили оригиналните корици, това са оригиналните илюстрации и така нататък. Между другото, за първ път го разгръщам този брой. Не съм го разгръщал до сега. Няма да ви спълвам много. Това бяха моите магии, които притежавам. Отделно, ако някой ме пита дали чета нещо онлайн, чел съм UQ Holder май беше. В момента чета Good Night World. Чел съм... Дори не помня вече какво съм чел, защото последно четах манга преди няколко години. Вчера четах малко и това е. И се сетих, че ми реквестнахте и реших да направя този клип. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре, се абонирайте за канала. Може да напишете в коментарите кои манги притежавате, кои манги сте чели или каквото и да е било свързано с манга. Аз бях Знака и ще се видим съвсем скоро. Чао! Чао на приятелката. Приятелки, помахай. Сад.